Здравейте, аз съм Мария Ватрачка. Дойдохме вече на мястото и сега съм представител. Снимам си за канала. Дръж тук. Това е баницата, иде. А къде да е тура? Дай на бабите. Добре. Така, влизаме. Мама ми даде баницата. Добре, чакай, че почнах да снимам. Топа станаха 300 пущиняци. И чипса ми е вътре. Така. Дами и господа, влезнахме вече, както и да е, камерата обърната. Така, това е банята. Баня. Тук сутрин на време ще има get ready с мен. Туалетна, мивка, душ. Това е гардероба. Ето тук. Легло. Климатик. Много багаж и мен. Имаме телевизор и тераса. И сега ще ходим да ядем. Обаче аз не мога да снимам. И се чуда дали да не се проблека, или с тези дрехи да си хода. Не знам. Но е готино, че имам тази функция. И трябва да се изневидата. Трябва да ви покажа басейна. Обаче е готино. На мен ми харесва. Тук съм си закачила с вечера. Обаче няма да е там. Но. Бабо, че се пробуваш. Сакче. Между другото, трябва да ви покажа нещо. Само да видя къде беше типа. Сега, въпрос. Да се проблека или да не се проблича? Да се проблека ли? Абао. Вие какво ще кажете? Да облечем нещо по-спортно. Така, трябва да... Ако може да застанете, ще е готино. Така, ето тук ще ви подпра. Да селфи стика, защото ако го откача, много тъпо ще се получи. Айде дей. Подпрях ви. Така, сега... мисля да се привлека. С тия дрехи все пак дойдох и не искам да... Но се чудя с какво да се облека, така че сега ще застанете ето там за секунда. Това е готино. Да снимаш видео. Така, имаме домашни. Това не го гледаме. Имаме домашни дрехи. Не ги гледаме. Ванска ми. Така. Много дрехи, много чудо. Така ще си закача случайно на стола, знаеш? Ти си знаеш. По-удобно. Но не е на закачалка. Така. Далечината. И, опа, настъпих си. Така. Какво да се облече? Няма се пробува. Може тези къси панталонки. Аз съм на... там мисля си ми ламата в коридора. Дадено? Аз съм на балкона на Клапно. Добре. Аз снимам. Може с тези къси панталонки. Какво ще кажете? Безпо не съм ги носила. Ай, тези са ми запътували. Така, и... Ох, имаме розова тениска. Или розовия плътник. Няма да провличам всичко. Просто... Да. Може и с този розов плътник. Да. И получи се между другото готин аутфит. Обаче, май ще го откача от селфи стика, защото е по-удобно. Да. Няма да снимам с него за сега. Само за това. Така. Взимам и така, с ръка. Ще се провлека и ще се оправим, защото трябва ще ходим да ядем. Аз не мога да снимам през цялото време. После може би ще има втора част. Чудо се къде да го нещаното ще си. Така. Сега
Ще ги оставя на малко за пауза, защото трябва да се правика. Нали, знаете как е. Как съм ги наблъскала, един Господ знае. Добре. Домашни дрехи. Така, ето така. Сега. Това е тук. Така, аз къде да ви подпра, да използваме шишето. Така, ако се пързунеш, ще се агресивно. Така, сега. Преобличаме се, как ще седи и след малко се включвам при вас. До 2 минути. Ето след малко. И така, здравейте отново. Провлякох се. Резултат. Странна съм. Не знам, чуто се дали да е с това. Или с някой клин. Знаете ли какво? С някой клин. Така, ето ме. С клинче. Най-удобната дреха. Мисля да е това, само понеже съм боса, трябва да се стресвам. Сега ако излезе боса, голяма работа. Не искам да се обувам от басейна. Добре. Прекъсих видеото, без искам. Ами, това мисля да е аутфита ми. Само трябва да се срещи и сме готови. Нищо, кой знае какво. Сега подпирам някакви работи. Ролвам. Искам ще ми е топло, ама сега. Това е друг въпрос. Знам какво. И трябва да се обуя. Може да се изкара качетрите. И ще се срещаме. Лежи. Готино. Ами, тези две чаши ще ги сетя просто. Че я спрях онази. Да. Малко готино. Готино добре. И мисля, че сме готови. Странен аутфит. Розово. Ма пока ми, че... Ето така. Срешихме се. Сложих си розовото скрънче, потника, клина. И сме готови. Да. Само... Трябваше да направя. Къде е? Има се... Половинето е кръгло 0. И мисля това да е. После, ако има нещо, ще се включи пак. И така. До после. До час. Чао.